Това е канала в Алекс. Не, Алекс. Манче, ако ви потърсите, дайте палец нагоре, ако искате да кликате надолу, абонирайте се за канал на Алекс Медиама, на Алекс Манче, дайте ви кутки, споделете от вашите прати и да посетите социалните мрежи. Това е първи факт. Космос и време и отпорите вашите прати, като пратите на входите, ще забавно космос и време. За мен е странната планета. Един ден на Венера е по-дълга с нейната година. Тя се разпуска с по-бавно с отнема 243 земни минаща за един оборот, докато Слънцето са 225 денонощи. Друга страна. Станцията стана. Слънцето, което вижда в момента с напуснато на около 8 минути и 20 секунди. Две. Животински свят. Докато повече има три света. Две тях използват кръв, а кръв към крилете, третото към останата част от тялото. Освен това, кръвта е наистина, защото се държа мек, а не вина. Другите ренца пчелите могат да разпознаят човешки лица. Те също използват след разпознаване области, които използваме ние, за да различаваме човек от другото, за да му видят кой е. Така. 3. Човешкото тяло. Сиренците се използват по-късно поради гравитацията. Поради гравитация в останалите на шестици се сливат празнина. Когато се събудиш, си около 1,2 по-просто отколкото което трябва, в което се лягаш и 1,2 по-нисък. Друго сиренце. Езикът е уникален, точно на първата част всеки човек е уникален, част от език на сна. Това. Четвърти история география, Сократ желая да ги до създаването на iPhone, колкото да поставя тогава при криза. Пирамидата е около 2540 година ера, Сократ е около 30 или новата iPhone да направи сигнал. Така, дълго сигнал. Русия има по-голяма площ от Плутон, площта на Русия около 17,1 на км, докато на бившата девета планета е 16,7 милиона квадратни километра. Пето, което аз бих допълнително дал, е България е най-старата държава, която се дава още 671 година, тя е най-старата. Кажем сега ще кажа колко е горе-долу. Площта към цялата е към 110 хиляди, това е 110 924, а преди, когато е било по времето на цар Симеон Велики, е било на 3 морета и голяма територия. Но не те знам аз, но защото да кажем, нали, войните се слизяваме с други, няма значение с Германия, както и ни първите две войни, се слизяваме с Германия, което ни прави така, че да изгубим територия. Населението на площта е заето 95% гори, 50% се земеделски.
Значи населението около в България е 6 милиона, 670 хиляди души, но гъстота на население е 7 квадратни души и най-голямо население има в София, после в Пловдив, после в Варна и после в Бургас. В Пловдив са 330 хиляди, във Варна 210 хиляди души, в Бургас 104 хиляди души. Ако ви пускате, дайте палец надолу, който дайте палец надолу, абонирайте се за канала на Алекс Геймър, Алекс Будис, Алекс Манче и гледайте видеото до края и гответе се пак и това от мен и до нови срещи.